Добър вечер, вие слушате Пулсиращи ноти с Гергана Лазарова, Красимира Янкова, Орлин Котев и аз, Томас Пространов. Hello everybody. We will rock you. Прескачайки желязната завеса, носиш истинската музика от Запад. Той е много важен за музиката въобще в България. Той е нашия Джон Пил, примерно BBC Radio 1 Джон Пил. Марица Ривър, ракия да стане. Искам да науча света да пее. Вие ни пускате най-хубавата музика на времето. Забранете. Хубавата музика е забранена. Да. С веповете се разкарваме милиционерите ни Са. по градинките. Питомата ни го арестуваха. Танците не ги овладявах. Правихме влакчета. А вие намирахте плочи. Намирах. Чувахме, че жена била Англичанка. Всъщност Томата стана известен с това, че най-бързо я свали. Бу. И Тина Търнър дойде и пя тук на Летния театър. И аз се хванах за ръка и си взехме интервю. Това е самия Стиви Вондър, с който имах щастието да се срещна. I had a chat with Gagarin, the first astronaut. Really? You chat with Gagarin? Yeah, he was here. Ще Пловдив си е място за густо и кеф. А не е забранено да танцувате,